Hari. Jai Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Gopi Janavallabha Girivardhari. Girivardhari. Gopi Janavallabha Girivardhari. Gopi Janavallabha Girivardhari. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yashoda Nandana Braja Janaranjana. Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Yamuna Tira Vanachari. Yamuna Tira Vanachari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Jaya Radha Madhava Kunja Bihari. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Jaya Gauranitai, Jaya Gauranitai, Gauranitai, Jaya Gauranitai. Nitai Gaur Haribo, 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 Nitai Gaur Haribo. Jaya, Jaya Prabhupada, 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 Jaya Prabhupada. Radha Madhava ki jai, Shishi Gornitai, Jagannath Bodhis, Bhadra Dei, Shishi Guch Mahaprabhu ki jai, Gaura Bhakta Vrinda ki jai. Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Om Namo Bhagavate Vasudevaya, Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim sarasvati vyasam katojayam udirayat. Преди да започнем да четем Шримад Бхагаватам, който е единственото средство за постигане на крайния успех, трябва да дадем смирените си почитания на Божествената личност на Райана, Нарнараяна Риши, най-съвършеното човешко същество, на майка Сарасвати, богинята на знанието, и на Шива Вясадев, автора. Грантра Шримад Бхагаватам ки чай. Спанда, първо си говорихме тази сутрин, че всъщност всеки ден трябва да си напомняме, че за да се освободиме от вируса на материалното съществуване, трябва да си вземем лекарството. И кое е нашето лекарство? Едното лекарство е повтарянето на Хари Кришна Маха мантра. А другото много важно лекарство, което трябва да си вземем, това е четенето на книгите на Шива Прабхупад. Ако всеки ден човек може да чете поне по един час книгите на Шива Прабхупад, тогава той си е взел дозата. Тогава май много трудно може да го хване. И всеки път, когато пропуснем да направим това нещо, тогава сме в много рисковано положение. Рискуваме вируса на майя да влезне в нашето съзнание и да започне да се развива там под формата на най-различни неавторитетни разбирания за смисъл на живота. Да. Така че, нека да започнем с нашата първа доза за деня срещу вируса на майя. Четем от първа песен на Шримад Бхагаватам, глава 18, текст 42. Навайнрибир нарадевам паракиям Саматум архаси авипаква буде Ятеджаса дурвишахена гупта Винданти бадрани акутобая праджаха. Превод от Негова Божествена милост Ейси Бхактиведанта Свами Шива Прабхупада ки джай. Скъпо мое момче, и интелигентността ти още не е зряла. Затова не знаеш, че царят е най-достойният от човешките същества
и е равен на Божествената личност. Той никога не трябва да бъде поставен на равна нога с обикновените хора. Поданиците на държавата живеят в благополучие, когато са защитавани от непобедимото му могъщество. И следващия стих с коментар на Шрила Прабхупад. Скъпо момче, властта на монарха представлява Бога, който носи колелото от колесницата. И когато тази власт бъде унищожена, светът се изпълва с крадци, които този час се нахвърлят върху беззащитните поданици, като върху отлучили се от стадото агнета. Коментар. Според Шримад Бхагаватам, монархията представлява върховния бог, божествената личност. Казва се, че царят е представител на абсолютната божествена личност, защото е получил такава подготовка и възпитание, че да развие качествата присъщи на Бога, за да защитава живите същества. Богът предизвикал битката при Курукшетра, за да постави на престола свой истински представител, Махараджа Юдиштира. Един цар, който е получил правилна подготовка, чрез възпитание и предано служене и притежава здрав боен дух, е съвършен цар. Монархическият строй, начело на който стои една такава личност, е много по-добър от демокрацията, при която управляващите нямат нито правилно възпитание, нито чувство за отговорност. Крадците и измамниците от съвременната демокрация печелят изборите, като фалшифицират резултатите от тях. Така негодниците и крадците, добрали се до успех, погубват обикновените хора. Един образован и правилно подготвен монарх е много по-добър от стотици безполезни правителствени разбойници. Много силни думи. Много точни. Тук се дава да се разбере, че когато бъде унищожен монархическият режим като този на Махараджа Парикшит, хората стават жертва на многобройните атаки на епохата на Кали. При толкова възхваляваните демократични порядки, те никога не стават щастливи. Последиците от такова управление без цар, се описват в следващите стихове. Хари Кришна. Да. И така продължаваме с Мадурия Кадамбини. Отново ще направим кратък преглед на предишните. Ще направим кратък преглед на предишните теми, които дискутирахме вчера. Онзи ден всъщност започнахме да дискутираме анарта нивритти, изчистването на анартите или нежеланите неща от сърцето, нежеланите желания от сърцето. И говорихме, че има 4 вида анарти, от греховни дейности, от благочестиви дейности, от дейностите ни в служенето към божествата, бхакти, и анарти, които се появяват от оскърбления специално към святото име. И че от тези 4 най-тежки са оскърбленията към святото име. Всички други се унищожават заради нашето отдаване на прено служене, заради отдаването на специални молитви. И ние дискутирахме 10 оскърбления срещу святото име. Минахме през тях, обърнахме доста внимание специално на колко е тежко човек да оскърбява или да злослови срещу преподаваните, които са посветили целия си живот да разпространяват цялото име на Бога. И казахме също така, че всички тези оскърбления започват заради едно оскърбление, което ние допускаме, и това е 11. Всъщност,
Стои час от 10. Час от 10. Добре. Да, може да кажа. Да мантруваме невнимателно. Когато мантруваме невнимателно, тогава постепенно ставаме жертви на всички други десет оскърбления. Рано или късно. Един важен момент също за оскърбленията е, че оскърбленията, повечето оскърбления ги унищожава оскърбленията, анартите, които се появяват от оскърбленията. Повечето анарти ги унищожава самия Кришна. Директно. Това, което обаче ние трябва да направим, каква е нашата роля, нашата работа в тези взаимоотношения, ние трябва да маркираме анартите в сърцето ни. С други думи, ние трябва да станем осъзнати за тях и да кажем на Кришна: Кришна, ето, тук аз имам една много сериозна анарта, моля те, премахни от моето сърце. Искрено да пожелаем да се освободим от тази анарта. Много често това, което става, е, че в един момент ние желаем да се освободим от определена анарта и в следващия момент, когато Кришна тръгне да я обработва по неговите си начини, и ние казвам: не, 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 остави още малко. Той ще казва: нали не я искаш? Не толкова бързо. Дали ти причина страдание? Моля ти се, остави още един миг, поне още един миг. Както Сачинана на Махарадж веднъж се шегуваше в началото правилно дани, те се молили: Кришна, моля те, пречисти ме от всички анарти. По един или друг начин. Важното е колкото се може по-бързо да ме пречистиш от всички анарти. Обаче почнали някакви катаклизми да се случват в живота на бактите. Той каза: от тогава си променихме молитвата. Молитвата ни беше: Кришна, моля те, пречисти ме от всичките ми анарти, обаче много нежно. Постепенно и нежно. В смисъл, не дай да го правиш. Да. Прекалено по бързия начин. Има някои анарти, с които Баларам се справя. Баларам или Гуру, той унищожава тези анарти. Се казва, че това са анарти, където ние самите трябва да положим усилия да с помощта на Гуру, с помощта на духовния учител да се освободим от тях. Едната такава анарта е похота. Похота. Другата такава анарта е телесната концепция за живота. Ние трябва да положим усилия да се освободим от телесната концепция за живота. Това е първата част от десетата пускава. Да пазим от една циклизма, да се отключим на настанението. Да. Добре. Да. Да. На санскритски оскърбление се нарича апарада. Апа рада означава апа срещу рада. И понеже ние всички сме предназначени да служим на Кришна, сме част от тази енергия на удоволствие, пошимате рада, което е лицето. И така че всичко, което ние извършваме срещу другите преноведени, които с слуги на Шримати и Рада Рани, това оскърбление е срещу Рада Рани, всъщност. Срещу неговата енергия на удоволствието. Така че трябва да сме съзнали за това, че всички тези 10 оскърбления, които ние трябва да избягваме, те са насочени срещу енергията на удоволствието Шримати и Рада Рани. Да. Апа Рада. Срещу Рада. Благодаря, Пуруша. Днес ще дискутираме, ще продължим с дискусията за парадите. Шрила Вишвана Чакраварти Такур обяснява, че има 5 нива, на които анартите се унищожават. Сега ще ги кажем тези 5 нива. Първото ниво е Ека Даша Вартини, частично, с
се унищожава анартата. Следващото ниво е Бахо Дешавартини, субстанциално. Трето, Праятики, почти напълно анарта се унищожава. Четвърто ниво, Пурна, напълно анарта се унищожава. И петото ниво, Айтянтики, абсолютно изключително напълно. Абсолютно нищо не остава. Окончателно нищо не остава от анартата. Сега... Значи напълно не е достатъчно. Да. И след това той казва, много от анартите, които идват от апаради, от апаради, значи тук говорим за една от четирите вида анарти, тези, които идват от оскърбление срещу святата име. Те се унищожават на крайните нива на Баджана Крия, ека дашавартини, частично, значи на когато човек започне да наближава устойчивост в правилното служение, частично се унищожават оскърбленията. Когато Баджана Крия стане така зряла и се превърне в нища, на това ниво апарадите и повечето от нартите се унищожават субстанциално. След това на платформата на рати или вкус в правилното служене, те се унищожават праятики, почти напълно. С първите нива на према, анартите се унищожават пурна, напълно. И когато човек приеме пълен подслон в лотоса витеноза на Кришна, тогава анартите са изкоренени. Абсолютно, напълно. И сега Вишвана Чакраварти Такор повдига въпроса. Добре, ако святото име е толкова могъщо, нали, ние говорихме, имаше някакви цитати, как святото име може да пречисти безброй греховни реакции с едно повтаряне на святото име. Ако святото име е толкова могъщо, защо трябва тези анарти да останат чак до нивата на према? Защо това се случва? И това, което той обяснява е, че няма съмнение за безграничното могъщество на святото име. Обаче, святото име, бивайки неудовлетворено от оскърбителя, отдръпва, оттегля своето могъщество и не го проявява напълно пред тази личност. По този начин ние можем да разберем, че причината защо всички видове анарти или оскърбления може да присъстват в една личност на по-висшите нива на процеса на бхакти, това е, че святото име отдръпва в някаква степен своята милост. Значи святото име има силата да пречисти всичките ни грехове, оскърбления за един миг, както е станало в случая с Аджамила. Аджамила, между другото, Аджамила означава нещо, което веднъж се е родило, веднъж се е случило, никога повече няма да се случи друг път. Много специална история. Аджамила. Защо? Защото изведнъж той веднъж казва святото име на Кришна и изведнъж бам-бам-бам-бам-бам. Обикновено, нали, трябва повече усилия, за да се постигне този ефект. И така, понеже ние извършваме оскърбления, святото име отдръпва своята милост и не се проявява напълно. И затова резултата се забавя. И Шива Вишвана Чакраварти Такур дава пример с много богат човек, който има изключително богатство. Обаче, понеже неговите роднини започват да се държат оскърбително към него, той се отдръпва. Той се отдръпва. Отношенията му с тези хора, какво казваме? Да, охладняват малко. Стават от дистанция. И тогава, въпреки че те имат взаимоотношения с него, те не могат да се възползват от неговата милост. В момента обаче, в който Вишванат Чакраварти Такур казва,
те променят своето отношение и те отново започнат да имат правилни взаимоотношения с него, неговото отношение веднага се променя. И всичко, което той притежава, веднага става собственост на тези хора. Той няма проблем да им даде всичко, което има. И по същия начин Святото име. Когато ние имаме неправилно отношение към Святото име, Святото име в някаква степен се дистанцира от нас. И в момента, в който ние имаме правилно отношение и спреме да извършваме тези оскърбления към Святото име, Святото име веднага е готово да ни даде пълната си милост. Това изведнъж много бързо ние можем да напреднем в духовния живот. Та така той обяснява причината защо, при положение, че Святото име е толкова могъщо, защо тези енарти могат да останат до на такива високи нива в процеса на предното служение. Само единствено, защото ние имаме все още неправилно, несъвършено отношение към Святото име. Извършено оскърбление, да. Добре, значи това беше за апарадите, когато те се унищожават. Апарадите се унищожават най-трудно. Те остават най-нагоре в иерархията да съществуват. Сега той дискутира за другите видове анарти. Нека да дискутираме анартите, които идват от неблагочестиви дейности, т.е. греховните последици. Тези анарти се унищожават напълно праятики на нивото на баджана крия. Значи още когато ние сериозно почнем да практикуваме прямо служене, реакциите от греховните дейности напълно са унищожени. Защо? Не, извинявам се. Почти напълно на нивото на баджана крия, напълно на нивото на нища и абсолютно спират да съществуват на нивото на сакти, на нивото на вкус. Значи за сериозния практикуваш, когато той постигне нивото на ручи, не остава и следа от реакциите от греховните ни дейности в миналото. Това какво означава? Това означава, че някой може да е много сериозен пренодаен в неговия духовен живот. Може да практикува много сериозно процеса. Може дори да е установен на нивото на нища и все още някакви реакции от неговите предишни греховни дейности да съществуват. Или без той да иска по някой път той да е накаран против волята си да се ангажира пак в някакъв лош навик, който има от миналото си. Но такава личност не трябва да бъде критикувана за това, защото, както вече казахме, той е по душа на Кришна съзнание. И много скоро, когато той достигне нивото на ручи, той ще бъде напълно чист, 100%, без какъвто и да е, каквото и да е замърсяване от предишните греховни дейности и греховни навици, които той е имал. И също се отнася и за анартите от благочестивите дейности. Те също много, много бързо изчезват. Анартите, които идват от бхакти или анартите, които идват заради оскърбленията, които допускаме, докато обожаваме божествата, докато се ангажираме в практическо преяно служене. Те се унищожават частично на нивото на баджана крия, напълно на нивото на нища, на нивото на ручи абсолютно се унищожават. Това е. Значи и до нивото на ручи те също изчезват. Значи единственото нещо, което остава след нивото на ручи, това е апарадите към Святото име. Затова отново и отново духовните учители повтарят. Това е най-тежкото нещо. Най-лошото нещо, което ни спира в нашия духовен напредък. Всичко само до ручи се изчиства. Да. Анарти от стига, от неговичи стига. И от сева апаради, от бхакти. Да. Каква е идеята? Какъв е смисъла? Когато ти стигнеш нивото на ручи, вече вкусът ти е толкова силен, че ти загубваш напълно вкус към всички светски вкусове, които си имал преди това. И вече умът ти е до такава степен фиксиран върху правилното служение, че е много по-трудно да извършиш сева апаради. Ти си концентриран върху това, което правиш. Като си осъзнат и ти знаеш, не, Кришна, това не го харесва, ти просто не го правиш.
Докато до това ниво, ние сме ангажирани в правилно служение, обаче много често става така, че ума ни е някъде другаде. И ние без да искаме да допускаме грешки, оскърбления поради невнимание. Обаче дори когато човек е постигнал вкус, ако се проявят някакви качества, като например завист към някой преноден, или неудовлетворение към някой преноден, или желание да изпъкнеш в обществото на преноданите, другите да видят как ти си много учен или как ти си по-специален от другите, гордост, тези нещата могат да станат причина за вайшнава апарада или за друг вид апарада към свято име и съответно тия неща могат да ги влачиш по-дълго време. Затова това е една причина. Какъв е резултата от апарадите? От различните видове анарти и най-вече от апарадите, оскърблената срещу святото име. Шива Вишвана Чакраварти Такур описва три общо взето резултата. Единият резултат е, ние губиме вкус към духовните дейности. Вкуса ни, какъвто вкус ние допреди това сме имали от повтарянето на Хари Кришна Маха Мантра, да четеме свещените книги, да общуваме с преноданите, да правиме киртан, изведнъж този вкус започва да изчезва. До вчера ти си мантрувал и това ти е доставало много голямо удоволствие и изведнъж продължаваш да мантруваш, вече няма вкус, става ти безвкусно. И право пропорционално... Горчиляк, да. И право пропорционално на това ти изведнъж материалният ти вкус, който си имал преди това, той започва да се връща. Това е един от резултатите, от анартите, от оскърбленията. Друг признак е, че човек не... трудно му е да следва наставленията на своя духовен учител. Духовният учител ти дава някакви наставления, ти се опитваш да изградиш живота си според тях, обаче не можеш да го направиш. Това е, той казва, друг вид резултат от анартите. Третия резултат от анартите, той казва е, че човек изведнъж започва да вижда всички неща, които са свързани с Кришна, муртите, святото име, святата дам, той започва да ги вижда по материален начин, по светски начин. Вече не може да ги види по трансцендентален начин. Общуването на преноданите. Благодарение на милостта на Кришна, ние сме изградили по-различен поглед върху всичко, което става в процеса на преното служение, нали? Когато преноданият види една чиния с прасадам, той не вижда обикновена храна. Той вижда прасадам и той се отнася по специален начин с прасадама. Когато види муртите, това не са просто някакви статуи или кукли. Това е самия Кришна. Сакшат дари. Самия Кришна. И преноданите се отнасят по определен начин с Кришна. Когато повтаря святото име, той знае. Святото име не се различава от Кришна. Когато отиде в свята дам, той има знанието. Това е място, където Кришна се е появил. Това е толкова специално място. И той го третира свята дам по специален начин. Когато обаче ние извършваме оскърбления, изведнъж зрението ни се променя. От духовно зрението ни се превръща обратно в материално зрение. И ние започваме да гледаме на всички тези неща като материални обекти. И понеже ние започваме да виждаме всичко това като материално, святата дам или храма, който на толкова места Шива Прабхупад казва, не се различава от святата дам, място където Кришна се е появил и където Кришна е обожан, не се различава от свята дам, ние го виждаме като обикновено място. Преданоданите, които са посветили целия си живот да служат на Кришна, ние започваме да ги виждаме като обикновени хора. И какъв е резултата от това нещо? Ние самите започваме да си мислим, какво правя аз тук на това място? Защо си губя времето? Има други много по-важни неща, които мога да правя. Мога да правя пари, мога да се наслаждавам на живота, аз съм още млад. Живота е пред мене. Що си губа времето тук на това място?
Това е резултата от оскърбленията. И най-интересно нещо, което е, че ние си мислим, че ние го мислим това нещо. Ние стигаме с помощта на нашата логика и на нашата мъдрост до тези изводи. Това обаче всъщност, което става, да, чрез нашето прозрение, това обаче всъщност, което става е духовната енергия на Кришна, Дайви Шакти или Йога Майя, тя спира да ни дава протекция заради оскърбленията, които ние извършваме. Пак, както Свято Име отдръпва своята милост, Йога Майя отдръпва своята милост, и в степента, в която Йога Майя отдръпна своята милост, ние попадаме под влиянието на Махамая, на материалната енергия на Кришна. И тя ни внушава ние да си мислим тези неща, и не само това, тя ни внушава да си мислим, че ние стигаме сами до тези изводи. Всъщност това, което става е, енергията на Кришна ни изважда от тази среда, за да спреме да извършваме оскърбление. Обаче това, което ние си мислим е, аз ги решавам всички тия неща по собствена воля. Аз стигам до всички тези решения и заради моето желание аз ще ги направя всички тия неща. Това обаче всъщност, което се случва, е материалната енергия на Кришна ни изважда на безопасно разстояние от преноуданите, за да спреме да извършваме оскърбления. Да. Шри Прабхупада казва, че някога Майя идва в храма и се оглежда наоколо и казва: а, вижда там някаква душа и казва: а, ти какво правиш тук, негодник? Ти не си за тук, бе. Айде, изчезе. Ти не си за тук, ти си негодник още. Ти не станеш за тази работа. Айде, махай се. И го изритва от обществото на преноуданите. Докато самата личност, тя си мисли, както ти, то си пробвам много добре обясни, тя си мисли: о, аз най-накрая видях, аз прозвях най-накрая, видях, че всичко това е бошла работа. Това са, аз са някакви, видях това Кришна съзнание, какво е, нали, бях там сред тия бахти, видях, те са обикновени хора, правят някакви там неща, али това, че те си мислят, че са хванали Бога за шлифера. А всъщност това, което се е случило, че Майя го е сетала по задника и го изкарала. Да. И е факт, че преноданите те са обикновени хора, от гледна точка, че те са човеци. Но това, което ги прави необикновено, е, че те свързали живота си с Кришна. Това е, което ги прави специални. Но за да може човек да види това нещо, трябва да може да види цялата ситуация от духовна гледна точка. Това е, за което говорихме тук. Трябва да има милостта на Кришна, милостта на Святото Име. В момента, в който тази милост се отдръпне, ние започваме да виждаме на ситуацията по напълно светски начин, напълно материален начин. И ние изгубваме уважението си към процеса на Кришна съзнание, към Святото Име, към предано отдадените. Симптом на това е, че човек става циничен. Горд. На бахтите на Кришна съзнание. Да, става горд, става циничен. Да, точно така. Шри Вишвана Чакраварти Такур казва: за щастие, той дава такъв пример. Когато някой се разболее от болест, това, което става, той загубва вкус, нали? Спира да усеща вкуса към различните храни. Но ако той просто е търпелив и чака, естествено, автоматично, той скоро ще оздравее и отново ще започне да изпитва вкус. Така че това, което той казва е, дори ако човек извърши сериозни оскърбления, ако мине дълъг период от време, вкуса му ще започне да се връща. Но може да отнеме много време, може да отнеме години, по някой път дори може да отнеме животи, за да се върне този вкус. Тоест, рано или късно, ако човек е започнал процеса на правилното служене, Кришна ще се погрижи за него, той да се върне обратно и да продължи да практикува и да завърши този процес. Но е глупаво, заради малко гордост или фалшиво его, ние да продължиме този процес изключително много. Затова Шри Чайтанья Махапрабху отново и отново казва: Тринада писа уничена, Тарора писа хишно. Най-важното нещо в процеса на бакти. Трябва да сме изключително търпеливи, трябва да сме изключително смирени. Трябва винаги да даваме почет на другите. Никога не трябва да искаме почет за себе си. Ако някой може да култивира това настроение, какъвто и да е, може да е учен, може да не е учен, може да е най-простодушният преноуданен, той ще остане в обществото на преноуданите и ще се върне в духовния свят.
И някой може да е много ерудиран, много знаеш, да се прави на голямата работа, да изнася големи лекции. Ако на него му липсва това нещо, смиряното настроение, той винаги да е да остане в настроение на служене в обществото на бактите и да оценява прено удайните. Рано или късно той ще трябва да кривне от правия път. Шрила Прабхупада каза, този, който се е захванал с правилното служене, рано или късно ще бъде принуден да го завърши. Така че тези думи, какво си Прабхупада това, и не бива да се създават сами пречки в правилното служене и да го удължаваме този процес. Какво нашият Санкиртан Гуру, като ни обучаваха на времето да разпространяваме институциите, и той ни казваше, твоята работа, като излезеш навън на Санкиртан, е да не пречиш на Кришна да разпространи книгите. Ти не ги разпространяваш, но ти можеш да пречиш. Затова цялото обучение е да не му пречиш. А в Кришна съзнание също. Пречиш на Кришна да си свърши работата, да те пречисти, да те върне в духовния си. Локанат Махарадж пък дава пример той казва, общуването на вишнавите, как човек да напредне. Просто трябва да общува с вишнавите, да им служи. И дава пример с Кумбамела, който си на Кумбамела и тръгнеш, за да се изкъпеш в Гам, когато трябва, точно в астрологическия момент, когато нектара потича в Гам. Най-благоприятно, ако тогава си посредата на тълпата от поклонници, който върви съм, да, тогава ти няма нищо да правиш нищо. Просто те ще занесат до там, защото това са милиони хора, които вървят на някъде. И по същия начин, ако си от компанията на напредни завършнави, не можеш да избягаш даже, не можеш да избягаш. И ако оцелееш там, нали, по същия начин, ако си в обществото на чисти завършнави, като се стремят към Кришна, това има нам я висше яма, ти едно тупата и сатвитра, ти му тваха да гео гамо дам да пика. Царица Кунти казва, както Ганга се стреми и постоянно към океана, без да се отклонява от нищо, по същия начин аз искам моята правилност да бъде насочена към себе, без да се отклонява към никой друг. Ако има такива вишнави за компания, тогава ние естествено ще достигнем до Кришна. Това е жалко да развиваме материално зрение Кришна на вишнавите, защото така ние ще бъдем извадени от тази среда. Благодаря, Пандава. Добре, накрая на дискусията за Анарта Невритти, Шива Вишвана Чакраварти Такор, отново дискутира момента, че прено удайните са освободени от греховни реакции и от прарабда карма. Ако видим, че някой прено удайен, който сериозно практикува Кришна съзнание, може без да иска някой път да извърши някаква греховна дейност. Или пък ако видим, че някой преноданен страда, сериозно удал се на Кришна съзнание, обаче страда, прямо разболява се от някаква сериозна болест или нещо такова. Той обяснява, това не се дължи на прарабда карма. Това не се дължи на реакция от предишните дейности на този преноданен. И той цитира стихове, обяснява как когато веднъж човек започне сериозно процеса на Кришна съзнание, оттам нататък всичко, което се случва, е въпрос на милостта на Кришна към него. И той цитира този известен стих от Шримад Бхагаватам, Ясяхам Ануграхинами Харишетат Данам Шанай. Ако аз съм особено милостив към някой, Харишетат Данам Шанай, аз отнемам материалните му притежания, отнемам богатството му, отнемам, може да отнема доброто му здраве, красотата му мога да отнема. Или с други думи, тези неща, които биха могли да го направят горд в обществото, направено отдадени, и той да започне да извършва някакви оскърбления срещу преноданите. Кришна прави този аранжмент. Така че ако виждаме някакви такива неща в живота на преноданите, трябва да знаем. Това не е защото този... Ами да, този преноданен, той е много греховен и на него затова му се случват тези неща. Не, не, не. Да. Веднъж ако той е станал преноданен, тук вече няма грехове, няма прарабда карма дори. Не говорим за апрарабда, която чака на склад.
Няма прарабда карма, няма карма, която в момента дава резултати. От тук нататък всичко е милост на Кришна. Кришна използва част от тези неща, които са трябвали да му се случат на тези преодолени по карма, само и само да го води по правилния път, той да напредва духовно. Затова дори да виждаме някакви такива неща в обществото на преодолени, трябва да сме много внимателни с коментарите, защото се случва това някой път. Някой вижда как страда някой преодолени много Кришна съзнание, и това означава, че той е много греховна личност, много хеви карма. Това е така, може да е било така преди Кришна съзнание. Но в момента, в който той сериозно се отдал, приел е духовен учител и се е посветил на процеса, аз сме много внимателни с тези коментари. Харе Кришна. Имате ли някакви въпроси по тази тема? Аз имам въпрос. Да. Аз искам да попитам. Има ли начин или можем ли да... И има ли изобщо разлика между влиянието на майя върху този, който е поел пъти за Кришна съзнание, когато той допусне оскърбление към вещаните, или когато всъщност майя го подлага на тестове, за да може той да заздравява вярата си към Кришна? Аз казвам го на пример от личен опит, защото скоро в този период на годината обикновено ми се засилва работата. И става саваната, става по-трудна, когато си е много ангажиран. Пътуванията, общуването с много хора, това нещо не е невероятно. Просто е... Няма как да не ти повлияе, поне на моето ниво, нали? Аз не съм на такова ниво. И доскоро дори си мислех и си казах, Кришна, много ми е трудно в такива моменти. Просто наистина ми е много трудно. Защо ме поставяш такива ситуации? И отварям да читаш Бхагавад Гита и чета въведението. И там Прабхупад казва, трябва да се научиш да помниш Кришна в дори в най-трудни ситуации. Докато си изпълняваш дълга, както Арджуна е трябвало да помни Кришна. Или може би слушах лекция към въведението, не знам, но беше свързано с въведението. И Прабхупад каза, както Арджуна е трябвало да помни Кришна по време на битката. По същия начин всеки трябва да се научи да помни Кришна, докато си изпълнява дълга, колкото и трудно да е това нещо. Защото той казва, ако вие не помните Кришна, докато си изпълнявате дълга, как ще го помните по време на смъртта, когато тогава е още по-трудно? Да. Благодаря за въпроса. Има разлика между двете ситуации, да. Майя да тества преено отдадения и майя да направи така, че преено отдадения да заради оскърбления на практика да започне да напуска процеса на Кришна съзнание. Разликата е в това, че когато майя просто ни тества на нашия път, ние имаме нашата силна вяра и убеденост в могъществото на процеса на Кришна съзнание и че това е най-висшето нещо. Въпреки това някакви трудности по пътя се появяват, както ти казваш. И въпреки тези трудности, те трябва да изпълниш своя дълг, трябва да продължиш да служиш на Кришна. Това обаче, резултатът от това нещо е, че нашата вяра става още по-силна. Както всички спортисти знаят, нали, тия, които се занимавали с професионален спорт, която и да е сфера, начинът ти да станеш по-добър в тази сфера е като имаш още по-сериозни тренировки и това ти увеличава капацитета. Дали ще е в фитнес, дали ще е в бягане, в каквото и да е. В случая обаче на преодолените, които извършват оскърбления, тези оскърбления, техният резултат е, че вярата на преодолените започва да намалява и да изчезва. Той не вижда смисъл защо трябва да полага усилия в процеса на Кришна съзнание. Това е опасното нещо. Да имаш трудности в процеса на Кришна съзнание не е проблем, ако вярата ти е силна. Това е милост. Това е милост, да. Както пандавите, както много други велики преено отдадени. Кришна ги е прекарал през всички тези моменти, само и единствено да покаже на другите преено отдадени като нас, как въпреки трудностите в духовния живот, ние трябва да продължаваме сериозно напред. Колкото има вяра си. Да. Затова оскърбленията са толкова пагубни, защото те унищожават твоята вяра. Вярата, която ти си има, това е единственото нещо, което ние имаме в Кришна съзнание. Нашата вяра. Ние вярваме в нещо, което за другите хора е абсурдно. Ние имаме научно обяснение защо вярваме в това нещо. Ние се позоваваме на авторитета на всички тези велики личности, които не са обикновени личности и така нататък, и така нататък. Но за хората отвънка това нещо е абсурдно. Нещата, които ние можем да твърдим са абсурдни,
начина на живот, който ние водим за целта, която имаме, също е абсурдна. Ако те ти вие да се подложиш на тия отречения, затова направиш повече пари, те ще кажат, ферена, супер. Обаче, ако ти им кажеш, че ти се подлагаш на всички тия отречения, просто да удовлетвориш твоя гуру и Кришна, те ще ти кажат, ай, мой човек, ти нещо, май не, изкукал си нещо. Това е нещо, което ние имаме. Ние имаме тази вяра. Тази вяра, тя е основата на целия ни духовен живот. Оскърбленията те започват да унищожават тази вяра. Степента, в която вярата ни изчезне, в тази степен ние нямаме стимул и ентусиазъм да продължим с нашия духовен живот. Затова оскърбленията са много важни, критични за нашия духовен живот. Да. Така че да имаме трудности в духовния живот, това е добре, защото трудностите те ни помагат да се развиваме. Но да извършим оскърбление в духовния живот, това е пагубно. Това е нещото, което на практика ще ни накара да се откажем от духовния ни живот. Всъщност целият процес на бхакти е основан на вярата и колкото повече напредваме, тази вяра става все по-твърда и по-твърда и непоклатима, докато тези оскърбления унищожават основата на, на процеса на приемното служение и в момент, когато тя изчезне, спира процеса на приемното служение на развитието. Да. Пак, както казахме, той ще продължи този процес, защото процесът на Кришна е вечен. Веднъж започна, да, той ще бъде завършен. Но може да отнеме изключително дълъг период от време. И затова е глупаво, не интелигентно човек да се постави в ситуация, където ще трябва да отложи това за кой знае кога напреде в бъдещето. Шигорните айки и чай. Добре, скъпи бакти. Стигнахме до момента на нища. Харива, гоуранга. Преборихме се с всичките си анарти и замърсяния в сърцето. Научихме се, че не трябва да извършим оскърбления към вайшнавите. И сега най-накрая може да се наслаждаваме на плодовете на нища. На теория не стигнахме. Нища е момента, в който предано отдадения до такава степен е освободен от своите анарти и замърсявания, че реално няма сериозни пречки той да е изключително устойчив в своята духовна практика. И като се казва духовна практика, най-вече се има предвид своето слушане, своето възпяване и своето помнене на Кришна. Те стават много интензивни и много устойчиви. Това е нища. Шива Вишвана Чакраварти Такур цитира два стиха от Шримад Бхагаватам, които описват това ниво на нища. Преди това, да, те са, да, може да кажем три стиха. Те са описани във втора глава на първа песен на Шримад Бхагаватам. Има едни много-много важни стихове. Използваме момента да подканим всички зрители онлайн и наживо да се запознаят с тези стихове и ако могат дори да ги научат на Исус. Това са много-много важни стихове за нашия духовен живот. Те започват от... Да, дори от предишния стих. От 1, 2, 15, Шримад Бхагаватам, първа песен, втора глава, 15 стих до 21 или 22 стих. Те са цяла поредица и описват всъщност точно тези нива на приемното служене. И първият стих, който Шива Вишвана Чакраварти Такур цитира е Шрин Ватам Сваката Кришна Пуня Шравана Киртана Хридианта Стохия Бадрани Видуноти Сухрит Сатам. Когато човек слуша сваката, катата за Кришна, която сама по себе си е изключително благоприятна за слушане и за възпяване, Хриди Анта Стохи Абадрани, всичко, което се намира в сърцето, Абадра, неблагоприятно, Видуноти е унищожено. Кришна, който се намира в сърцето на предано удание, започва да унищожава всички тези анарти от него от сърце. И може да кажем, това е процеса, който описва анарта, Ниврити и установяването на нища. Шива Вишвана Чакраварти Такур казва, този стих описва все още анищита баджана крия. Служиш на Кришна, обаче не си 100% устойчив. Върви сериозен процес на пречистване. И следващия важен стих е Нашта праешу абадрешу нитям бхагавата сеевая бхагавати уттамашлоке бхактир бавати найштики. Това найштики е нища.
Бактир бавати, тогава неговото служене, бакти става найщики, нища. Да. Кога? Кога става нища? Нашата праешу абадрешу. Всичко, което е в сърцето, нашата праешу, почти напълно е унищожено. Защо почти напълно? Казахме. Да. Някакви анартии от оскърбленията и дори, както чухме от другите видове анартии, все още нещо малко може да е там. Сърцето. Обаче, кое е движещата сила? Нитям Бхагавата Севая. Постоянно, много регулярно, всеки ден човек служи на Бхагавата Севая. Служи на Бхагаватите, личностите Бхагавата, изучава книгата Бхагавата. Да, и служи на Бхагаван, който обожават личностите Бхагавата и който описа книгата Бхагавата. Когато това е нитя, нитя Бхагавата Севая, всеки ден, всеки ден, всеки ден, много регулярно, тогава процесът става много, много силен. Това човек се установява на нивото на нища. Шрила Вишвана Чакраварти Такур описва, че има пет obstacles, препятствия, за да може процеса на анарта нивритти да бъде общо взето завършен. Или пет препятствия, които ни пречат ние много сериозно да се установиме на нища. Самите анарти, знаеме, те са препятствието да се установим на нища. Но тези анарти, те могат да... как казвам на български? To result. Да доведат. Тези анарти могат да доведат до тези пет препятствия, които ни пречат да се установим на процеса на нища. Кои са тези пет препятствия? Сега... Много интересна в същото време. И така. Нища, Шрила Вишвана Чакраварти Такур казва, нища означава да имаме качеството на steadiness, устойчивост. Това е нища. Въпреки, че преено удайния се опитва да стане устойчив всеки ден, докато все още има анарти, той няма да може да постигне това нещо. И така, заради тези анарти, пет вида препятствия се появяват по пътя преено удайния да постигне наистина устойчивост в преното служение. Кои са тези пет препятствия? Първото, лая. Сънливост. Спи му се. Никой припознали се. Шрила Вишвана Чакраварти Такур казва особено човек му се спи по време на дейности като слушане за Кришна или възпяване на имената на Кришна или по някой път докато той слуша, примерно е много събуден, обаче в момента в който започне да възпява започва да е сънен или обратното. Тоест не е така, че с абсолютно всичко свързано с Кришна, ние имаме същия ентусиазъм. За едно нещо може сме много ентусиазирани, обаче да, за другите неща свързани с Кришна, изведнъж, ох, ентусиазма ни изчезва. Първото нещо, лая. Особено като на лекция на Шримад Бхагаватам, това може да се забележи някои личности. Особено на Шримад Бхагаватам. Пак и Пурушота Махарадж каза в лекции, че в момента, в който ректор каже Ом Намо Бхагавате Васудева и много хора от аудиторията почват да придремят. И в момента, в който ректор каже Грантра Шримад Бхагаватам Ки Джай Махапрасада Говинде и тогава и веднъж Сухатра Махарадж в лекции казваше: сега, давайки тази лекция, аз мога да видя, защото това била лекция на брамачари. Брамачари класа било явно. Но тогава имам повече брамачари в храма и така. И той е дал лекция и казва: сега, давайки тази лекция, аз мога да видя, кои от вас ще се оженят. И брамачарите. И сега да ме казва: да, един е общо, тие, които спът на лекцията,
Това е. Това е симптома. Вие не слушате. Човекът не слуша. Значи трябва да премине. Да премине през семейни звезди, да разбере всъщност какво е. Трябва му някой да го държи буден. Да, някой трябва да го сезира. Ако не е шастра и гуру, значи трябва да е някой друг. Да. Лая. Сън. Второто препятствие. Викшепа. Дистракшън. Да, разсейваш се. Да говориш за светски неща или за глупости, докато извършваш дейностите на преното служене. Значи, много често, както ние мантруваме, обаче всъщност си говорим, докато мантруваме. Да. Разсейване са, така ли? Да. Апатити. Непроявяване на интерес към духовните теми. Тук Шива Вишваначакраварти Такур казва, че това е нивото, апатити е нивото, където лая и викшепа отсъстват. Тоест, предено дайния слуша и той не заспива, докато слуша. И не е разсеян. Обаче, безвкусно му е. Безвкусно, не му е все още вкусно. И затова не може да се установи 100%. Апатити. Следващото ниво е... Кашея. Това е тенденцията човек да проявява качества по време на приемното служене като гняв, алчност или гордост. Значи ти си се установил на тези първите нива, обаче е окейжа, нали, от време на време, докато си извършваш приемното служене, да, се ядосваш на някой приемал ден или се възгордяваш. Тези неща не са напълно, да, не са напълно под контрол. И, да, и последното нещо е раса свада. Означава неспособност напълно да потопиш ума си в киртана и в другите служения, когато има възможност за сетивно наслаждение. Тоест, това какво означава? Че отново и отново, отново и отново ума ни периодично изчезва в някакви мисли, стари спомени за сетивно наслаждение. И това нещо открадва вниманието ни всъщност от дейностите на предното служене и затова ние не можем да изпитаме вкуса от тия дейности. Значи ти външно можеш да си супер устойчив, да си супер регулярен, бам-бам-бам-бам, обаче от време на време умът ти просто вау, ти спомняш ли си тогава, вие какво, къде ходихте и какво правихте и колко беше хубаво и почти изведнъж умът ти за секунди просто открадва в някаква посока. И ти след малко хоп, изведнъж се връщаш и... Чакай малко, аз преди малко не бех ли на четвъртия кръг? Сега съм на осмия кръг. Как така? Гайтри мантра, къде си гурко мантра. Почваш да мантруваш гайтри и да се усетиш и на последната мантра и не помниш какво... Нищо не си чул. И върху нищо не си медитирал. Да. Това е раса свада. Един начали казваше, че той дефинираше анарта като спомени за сетивно наслаждение. Спомени за моменти на сетивно наслаждение. Това е анарта. Такива скъп. Fond memories. Скъп спомени. Скъпи спомени. От миналото. Това е анарта. Шива Вишваначакраварти Такур казва, раса свада означава умът да бъде привлечен към сетивно наслаждение и често да медитира върху него и това прави човек неспособен да се концентрира върху слушането и възпяването на темите, свързани с Кришна. Сега Вишваначакраварти Такур цитира друг стих, следващия, тези два стиха, които цитирахме, той цитира следващия стих също, който е много важен. Тада раджастамо бава кама лоба даящае чета е тайр анавидам ститам сатве прасидати. Този стих казва, че когато човек се установи на платформата на нища, тада раджастамо бава. Гуните на страстта и на невежеството в ума започват да намаляват. И продуктите от тези гуни, като кама, поход и лоба, алчност,
също изчезват. И Шива Вишвана Чакраварти Такур отделя малко внимание на този стих и казва, това е много важен момент, защото този стих казва, че на това ниво на нища гуните на страстта и невежеството все още се намират в предано отдадения. И той си играе малко с санскритските думи и обяснява на базата на санскрита. Казва, че ча, тази представка означава, че все още гуните на страстта и невежеството се намират в предано отдадения. Обаче, следващия ред, чета е та и рана видам, означава, че те не докосват неговия ум. Значи, въпреки това, че има влияние на страст и невежество в предано отдадения, неговия ум не е повлиян от страст и невежество. И той казва, как така? Това означава, че до висшите нива на Бава, където гуните на страстта и невежеството напълно изчезват от съзнанието на предано отдадения, до тогава те се намират там, обаче те са в неутрално състояние. Те се намират, обаче те не действат върху ума на предано отдадения, не го безпокоят, не го притесняват, когато той е вече на платформата на нищо. Бхагавад-гита, Кришна, дефинирайки освободената душа, казва, че освободената душа от гуните е личност, която не мрази и не се стреми към симптомите на трите гуни, когато те се проявяват или не се проявяват в него. Той не мрази просветлението, страстта или невежеството, когато ги има, и не се стреми към тях, когато ги няма. Не се отъждествява. Тоест, с тези, да, тези неща. Тези могат да преминават през него, обаче те всъщност не го докосват, защото той няма вече вкус да... Рай да бъдеш привързан към мраза. Да. Няма, също е устойчив. Тоест на платформата нища предано отдаяние може да се разграничи от влиянието на гуните на материалната природа. Да. По някой път гуните на нища гуни на материалната природа могат да повлияят нашето тяло или да повлияят нашия ум. Спини се изведнъж. Еми това е влияние на коя гуна? Да, на невежеството. Но съзнанието на предано отдаяние не е повлияно от това нещо. Това е нещо интересно, което Вишвана Чакраварти Такур обясня. И последното нещо, което обясня, с което ще завършим, е, че той казва, има два вида вяра. Извинявам се, има два вида устойчивост. Санскритските термини, ако някой се интересува, са сакшат бакти вартини и бакти ануку Ватсар Вартини. Сакшат Бхакти. Сакшат Бхакти означава в самото Бхакти. Това означава, когато предано отдаяние е много устойчив в самата практика на Бхакти, като есенцията на тази практика е, слушането, възпяването, помненето на Кришна. Значи предано отдаяние е постигнало устойчивост в тези неща. Втория вид устойчивост Бхакти Ануку Ватсар Вартини е когато предано отдаяние постигне устойчивост в неща, които са Ануку, които са благоприятни за извършването на Бхакти. И какви са тези благоприятни неща? Той казва, това са благоприятни качества. Такива качества, като човек да е търпелив, да е добър, да е толерантен, да е вежлив, да е смирен. Това са неща, които подпомагат. Те не са директно бхакти или практиката на бхакти, но те могат да подпомогнат процеса на бхакти. И той казва, някои хора казват, че човек, ако е постигнал истинска устойчивост в бхакти, той трябва да е постигнал устойчивост в тези качества. Ануку, които са благоприятни за бхакти. Тоест, той трябва да веднага да започне да проявява всички тези качества на предното служене. Заключението обаче, което Вишванат Чакраварти Такур прави е, по някой път някой може да е постигнал устойчивост в бхакти, обаче може да не проявява тези качества. Може предано отдаяние да се държи rough and tough, да се държи малко грубовато.
може да подвиква на някой преноден, да се скара на някой преноден, което показва, че той не е много вежлив, не е много мил, може да не е много търпелив в някаква ситуация. Обаче Вишвана Чакравари Такур казва, той е постигнал устойчивост в Сакшат Бхакти, в основните неща, които са практиката на Бхакти. И заключението, което той прави на базата на това разискване е, че може човек да е устойчив в основната практика на Бхакти и въпреки това все още тези качества, които са благоприятни за практикуването на Бхакти, да не са проявени. Обикновено те върват заедно. Обикновено, когато ти ставаш устойчив в основната практика на Бхакти, право пропорционално на това всички добри качества, благоприятстващи практиката на Бхакти, ще се появят. Но по някой път може да не е така. Затова заключението, което той прави, истинският критерий за това дали някой е установен на нища или не, е дали той сериозно е установен в основните практики на Бхакти. Слушането, възпяването и помненето на Кришна. Той казва, ако в живота на някой преноден се вижда, че той е устойчив в тези практики и той ги увеличава постепенно, това означава, че той е на платформата на нищата. Ако някой преноден не е устойчив в тези практики и дори тези практики намаляват, това означава, че той все още не е постигнал нищата и това е заключението на дискусията на Шива Вишвана Чакраварти Такур върху тази тема. За нищо. С други думи, и двете неща са важни, и двете неща показват напредък или установяване на платформата на нища. Ние да сме устойчиви в практиката на Бхакти и да проявяваме добри качества в нашия характер. Но, Шива Вишвана Чакраварти Такур казва, може преноданият да е устойчив и все още да не е олицетворение на всички добри качества. Това не означава, че той не е постигнал нищо. Ако той е устойчив в своята духовна практика, своето възпяване, своето слушане, помненето на Кришна, това означава, че той е на платформата нищо. Да. Добре. Има ли някакви въпроси? Допълнения? Да. Не успях да запиша тук, какви са резултатите от апаратите. Две записах, второто може да запиша. Кои записа? Губим вкус към духовните практики. Да. Виждаме всичко като материя, нали? Божества и пътя. А той е какво вече? Да. Да, появяват се материални желания. Едно още нещо, Вишвана Чакраварти Такур казва е, човек е неспособен да изпълни желанията, наставленията на духовния си учител, на своите авторитети. Не успява да живее според техния план за него. Той казва, това също със сигурност е знак на апаради. Да. Защото идеята е, че духовният учител, той е специално упълномощен от Кришна. Когато той ти даде инструкция, с тази инструкция той ти дава силата да изпълниш тази инструкция. Затова казваме, по милостта на духовния учител... Лепи може да види за дивно... Да, обикновено се казва, сакатия може да прекоси планини и този, който не е добър... Да, който е ням, може да говори по невероятен начин, но да, слепия също може да види и звезди в небето. Идеята е, че по милостта, с наставлението на гуру, ти можеш да направиш чудеса в своя духовен живот, защото с наставлението той ти дава потенцията да направиш това нещо. Но оскърбленията ти пречат ти да направиш това нещо, да се възползваш от тази милост на гуру. Шри Прабхупада казва, че той казва, аз съм много доволен от моите западни ученици, имам само едно плакане. Към тях, че те не четат моите книги. В тази връзка искаме сега един призив да от името на антикризисни щаб да произнесем един призив. Ние вече казахме един началото. В началото, в края. Да го повторим. Да. Молим всички бхакти да четат редовно книгите на Шива Прабхупад. Ако могат поне по един час на ден. Ако не, колкото могат, но всеки ден да четат. За да не може да намалее влиянието на вируса на майя. Този вирус, който, тези материални вируси, които върлуват, са много по-смъртоносни от коронавируса, защото техната смъртност е 100% и... Не пропускат жертвите. И не само това, ами те продължават живот след живот с тези вируси, ни заразяват. И ни турбозят. И те са директно произведени от майя.
От лабораторията на Майя. Лабораторията на Майя лично, тя ги е произвела и те са три вида. Сатва, Раджас и Тамас, така че ние сме дълбоко заразени с тези. И затова призива е да сме отговорни към, към роднините си, към приятелите си, към семействата, към обществото, към държавата. И да им четем всеки ден един час книгите на Шива Прабхупад. Да, и да си стоим високо на глас. Да си взимаме редовно ваксината срещу смъртоносния материален вирус, който е четенето на книгите ще попада поне по един час на ден. Ако може един час, 59 минути. Нека да гледаме примера на развитите ятри в света, в ятрата на, примерно, на Делврита Магарач, там стандартът е 2 часа на ден да се четат книгите на Прабхупада. Но ние започваме с един час на ден, за да може да... Снисходителни сме. И също много е важна диетата, за да може лечението да се осъществи. Диетата е също много важна, само маха пресада. Риба... Само си го подвори, само пресада. Значи, Хари Кришна. Шива Прабхупада ки, чай, Шива Вишвана Чакраварти Такур ки, чай, Гоура Бхакта Вринда ки, чай, Нитай Гор Премананди.